Здравейте отново, скъпи приятели! Намираме се при представителите на Volkswagen в нашата страна, от Porsche България, в техния център, София Изток, за да ви представим един изключителен автомобил. Volkswagen Arteon, който се появи на пазара в самия край на миналата година. Автомобилът, който тестваме, от най-високото ниво на оборудване, така наречения Airline. Освен него, Arteon предлага още две версии. Класическият Arteon с ниво на обзавеждане, което е базово за модела, и Elegance. При нашия вариант има изключително много спортни детайли, които са в пълна хармония с пътното поведение на колата. Нашата версия е с най-силният дизел двигател, 240 конски сили. Освен него, в гамата се предлагат още две дизелови версии, с 150 и с 190 конски сили. Автомобилът в ръцете ми е с задвижване на 4-те колела, 4Motion система, изключително популярна, много дълго разработвана, с прекрасни характеристики. DSG трансмисия. Бензиновите версии са две, с 280 конски сили, най-силният вариант в гамата, и има една нова версия с 150 конски сили. Разбира се, спрямо нивата на оборудването, автомобилите с по-слабите двигатели се предлагат и с задвижване само на предните колела. Пътното поведение е подчертано стегнато, много директно управлението на автомобила, усещането на пътя, контрола над колата е изключително добро. Системите, които подпомагат управляващия този автомобил, бих искал да отлича няколко, които са свързани с новата епоха на увеличаване автономността на движение на автомобила. И особено силно впечатление прави, например, Emergency Assistance системата, която, първо, че целият автомобил следи вашето условно състояние, най-грубо казано, но при възникнал проблем, системата е в състояние сама да премести автомобила безопасно, да го изтегли в най-дясната лента. Това е едно от наистина новите, много, много важни, много интересни разработки. Друга разработка, която прави изключително добро впечатление, е свързването на GPS системата с управлението на светлините. При положение, че автомобилът доближава завой, който вече е ясен на самото управление на компютъра от GPS графиката, просто светлините се насочват към кривата на завоя, дори преди сте започнали да завивате. Така че това е още една разработка, още една стъпка напред в изграждането на автономния тип системи за управление на колите. Автомобилът има отлични аеродинамични характеристики, което е пряко свързано не само с добрия разход на гориво на двигателите, за които говорихме, но е в пряка връзка и с комфорта при пътуване, защото шума е изключително нисък и когато човек се намира дори върху тези спортни седалки в нашия Airline с кожа, с напа, се чувства много приятно тогава, когато не натиска колата в максимална степен. Пълно дигиталното табло може да променя информацията, която подава към вас. В момента е конфигурирано по, за мен, оптималният начин на показване на всичко важно за този, който управлява автомобила. В ляво е оборотомера, класическа схема, в дясно е скоростомера.
плюс информацията за разстоянието, което бих могъл да измина с количеството гориво в резервуара, а в средата е графиката на навигационната система. Освен това, разбира се, пред очите ми е и Head-up дисплея, който дава допълнителна информация за ограничението на скоростта, за моята скорост в момента, за пресичането на линиите и още допълнителни данни, които доскоро просто бяха много голяма екзотика в този тип техника. Volkswagen Arteon е изключително интересно позициониран автомобил. Volkswagen замества с него едновременно изключително луксозния файтон и спортното купе CC. Този автомобил е означен като бизнес клас Гран Туризмо. Изключително интересен автомобил, който е с 9 см по-дълъг от Passat, с 5 см по-широк от Passat и с 3 см по-нисък от Passat. Самите характеристики, които има автомобила, са от типа представяне на кола, която е много модерна в последно време в целия свят. Arteon е изключително силен, изключително луксозен автомобил и в същото време е и много функционален. Достатъчно е да споменем това, че обема на багажника му е 563 литра, когато се сгънат облегалките на задните седалки. Обема за багаж става 1577 литра. Това са обеми, на които може да завиди едно комби. В същото време, наистина, пътното поведение, обзавеждането и всички останали компоненти са на изключително ниво. Затова и цените съвсем не са толкова ниски. В крайна сметка, модела, с който ние разполагаме, е с стартова цена от около 87 000 лева, които с цялото оборудване, което този автомобил има, достигат 114 000 лева. Във връзка с функционалността на автомобила, изключително важна информацията, че той има товароносимост 600 кг. Едва ли обаче някой ще използва този автомобил, за да пренася толкова сериозен товар именно с него. Може би много по-важна информацията е, че с него бихте могли да теглите ремарке, примерно с лодка, с тегло 2 тона и 200 кг, което съвсем не е малко. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи супер автомобили на нашия пазар. Get ready for another dimension in VW RDN with Club S1. In 5, 4, 3, 2.